Здравейте всички! Представям ви кемпер Fiat Ducato 92 година, напълно оборудван с абсолютно всичко, в перфектно състояние на 150 000 км. Кемпер разполага с слънчева система за електричество, мобилен климатик, който може да не спира да работи непрекъснато, смарт телевизор с Android. Абсолютно всичко по кемпера работи без забележки. Също така може да видите, има и бойлер, който е на газ, независими баня и тоалетна, багажно отделение за дрехи, евентуално печка, която също работи на газ. Ето и тоалетната, която е безупречен вид за годините си. Също така и банята. Извинявам се, че виждате празни бутилки долу, просто там ги съхранявам. Ето и хладилника, който и в момента работи и студява биричка, който също работи на газ, два газови котлона. Ето го и климатика, както виждате. Тук е централата, която събира ток от фотоволтаиците, 3,6 кВт. Може да работи независимо и сама без зареждане. Сега ще се кача да ви покажа и слънчевите панели. 2 по 490 вата. Изкарват мощност около 850, когато е в топло време. Иначе капацитетът им е 980. Благодаря ви за отделеното време.